Здравейте хора, аз съм Никола и в днешното видео ще снимаме на World Soccer Champs. Сега съм в CSKA да ги оправя, да спечеля лигата, не пак Лудогорец, разбира се. Те мисля, че 12 години са шампион на България и това трябва да го спрем. Ще се опитаме да влезем в шампионска лига или в някакъв турнир, просто Лига Европа, Лига на конференциите, Шампионска лига и тия неща. Ще се опитаме да спечелим каквото можем този сезон. Така, сега гледаме състава. Не е най-добрия. Усато ще го сложим на вратата. Дюгеров мога го продам. Купър, Делова няма да играе, той е титуляр. Торицов, той ще играе титуляр. Даже и по-млад от Вион. Скарше, Милиев, Шопов. Шопов го няма, между другото, вече в ЦСКА. Тя е в един хърватски отбор, мисля, че. Питър ще сложим напред. Мисля, че там го слагаме на скамейката и променяме по-скоро тактиката. То аз не мисля игра с такава тактика. Свикнал с някаква друга. Пита си, тук ще сложим Бутя. Аз не знам как се произнася, аз му викам Бутя. Лукил може да го сложим тук. Шопката. Добре, шопката не може. Кареасо. Ето може да играе там. Пинто, Купър, Торицов. Досата на вратата. Линцет имаме. Той може да играе на място на ето. Ето. И сега тя няма ги ползваме. Или пък не трябва един нападател. Място на Делова мисля, че ще го сложим. Аз знам, това Samsung. Просто ще ни е така. Ще ни е заотлял, защото ако ги сменям, да може да си почине Пинто и да играе Samsung. Шопов на скамейката, Лапена, ето, Samsung, Дюгеров, Кордова и такива неща. Видях една оферта за Джонатан Линцен. 7 милиона и 300 ни предлагат. Ама не бих го дал. Честно казвам, не бих. Въпреки, че можем да използваме още един, ама ето, къде е Дюгеров. Или пък Босато продадем. Босато ще го продадем. Тъмън ще имаме 3 милиона. Не, 3 милиона. 2 милиона и 7 са. Са едва ли ще си намерим вратар. Аз се пребах жестоко. Само той тук ПСЖ, ама някак да го взем. Търсиме някакъв помат. Значи ето едва ли ще ни го вземат. Ще ни го дадат ще ни го вземат. Това на 27 не изглежда лош. Фабианиджан Бунитич. Мога го вземем, го става усата, стане изписва. Търсиме и ние не знам какво търсим. Да се опитаме с това Фабиан. Те го дават, бе. Той идва на врата. Дюгеров на скамейката. Топ. Такъв ще ни състава, мисля, че. За този сезон. И бях казал на един мой приятел Митко, че приятелските матчове се скипват. Джеймс ето дават 3 милиона и... Не знам дали това момче може да се развие. На 23 години.
Ще се опитаме за малко по-голяма цена. 4 милиона би трябвало. Те са бук. Нищо не съм казал. Синтер, пак скипвам, човек, ще ми бият, ама... Араухо, какво прави там, човек? Нормално, че я взех. Първи мач в Лудогорец. Хората вече не ми се играе. Първи мач в Лудогорец. Те ще ни размажат, бате. Но ще да видим как ще свърши. Това е ника. Как ти не кара така лесно. Пак го, защо бе стига, бе, ти дори не пазиш. Те продължават, човек. Лето не мога да играта се очаква, че играе в един от най-големите клубове. Оп! Аре, бе! Браво, е! Браво, наше. Клипче. И то от новия ми телефон. Браво, Иван. Ай, стига, айде, момчета, моля ви се, не бе. Ще ревем тук. Бли, тук сега ако направим някаква късна обръщалка. Мамичката ти дева. Извинете. Първи матч, 0 точки, разбира се, чак. Как ли пък не? Абе, кой ми пише по Инстаграм, бе? С Беромо скипна. Ето, то се личи кога ще дни. Левски са пред нас. Не искаме да влизаме. Това е, човек. Извинете за прекъсването, ама тук някакви гномове ми се показват пред екрана. Бе, как Хебър ще ни водят? Равен с Хебър! Това е невъзможно. Лян Илиев е контузен. Ние имаме поне медицкъл. Ние сме в конференциите. А не, това е за класиране. Дали ще се класираме, ясно знам. Ще ядем. Абе, изпита се. Йоанис изпитис. Не бе. Не се, браво е, как крадеш голове. Браво е, Йоан. Браво е, Йоанчо. Абе, сега тия ще се почват да пишат и ще се изнервят. Браво е! Водим ги стримно. Другия матч мога го скипна, защото тия са някакви ултра славаци. Как ми хвана тъпката? Аз повече обичам да ги врътваме така. Така се получават и най-добри. Буквално тук от корнера само отида да шутираме така и да е гол буквално. Това много пъти ми се е случило. Много път съм го правил, де. Не ми се е случило. Едва ли ще им обърнат, няма шанс. Те са някакви слабаци, лето. Добре, че беше фала. Ако това не е пусна някой годе. Охо, гол. Добре, че е защитник. Абе, какви са тя неща, човек? Някой, ако знае как да си спра рекламите,
Така, Зумер, ще му викам Зумер. Зумер стопката. Тук някакъв му се спрячва. Йоан Питъс. Йоанис Изпитъс. Браво на Йоанис Изпитъс. Изпитъс? Защо му викам Изпитъс? Бях чул един коментатор да казва Изпитъс и аз викам Изпитъс. Зумер бутя. Ау, прехвърляме. Прехвърляме само 4 на 0. Аз па 4 на 0. Абе, какво си представям и аз от миналия матч нещо? Това е трети гол. Толкова го виждам. Трети гол. Добре, не го виждах. Моите пред... Аз не съм баба Ванга. Мислех си, че през цялото време съм, но не съм. Чуп! Аз ще снимам. Ще снимам дербитото. Чакай малко. Как Илиян Илиев го вкара това? То тази година целта ни е Лудогорец да не спечели. Не го прехвърляте. Да си намерим по-добър вратар. Защото това нещо не се справя много добре, ще му дам още шанс. Да спечелим купата и това е. Ако може и до конференциите да стигнем до някъде. Това е изпитването, няма какво да е. Бедно. Ила ми изпита спаса. Трябваше да си тия с линейката за... Исека ще пусна да игра напред. Ботев. Тая игра не се силна, така че мога да скипа. Но направихме ран с Бероевата. Добре, за 2 минути направихме 2 гола. Това не го очаквах. Лудогорец са на първо място. Сега не трябва да се задържат, но Левски са за тях. Важното е да сме пред Левски. Аз искам си направя някакво ограничение. Пишете ми между другото в коментарите, ако искате. Ой, аз го скипнах ли, бе? Си мислех, че е някакъв български. Пишете в коментарите, ако искате с някакъв чуждестранен отбор. Каквито искате. Пишете каквото искате. С кой отбор? Само да не от скъпите, защото сега нямам много пари. Имам 51 стотинки. Така че не мисля да си купувам за 2,89,50. Така че пишете някой български. Имам между другото и Бар Мюнхен, и Испания, Бразилия имам. Ювентус имам и ще едитна и ще ви покажа какви отбори имам. Така че пишете с кой отбор искате да съм. Хайде, Джейсън Отил. Оп! Караме. Хора мисля да не снимам цял сезон, ама след другия матч да спира между другото. Ако нещо правя грешно и някой играе тази игра,
Нали по-добре от него. Аз играя между другото от една година вече. Се води. От 2024. Само да ви спомена, че ако искате да сте с истинските клубове като мене, истинските ЦСКА с истинските футболисти, първо трябва да минете през национален отбор, като къвто ви се падне. Финландия, Ирландия, България, ако ви се падне, Македония, каквото от Сърбия, пак може. Трябва да минете винаги през национален отбор, за да можете да имате истинските имена, истинските логота, истинските футболисти, какво направите тук. И само да го споменавам. Не е задължително, но само да кажа. Четири на 0 ги будем тия. Ще влизаме в Лига на конференции. Браво. Ако забием пети гол сега, това ще е най-голямата извлагация на този. Какво се случва? Иван Тодит. Сагово. Леле, майко. Аз с ЦСКА така съм се забавлял. Печелил съм първата ми шампионска лига на тая игра. Беше с ЦСКА, между другото беше много трудно да я спечеля. Значи, само ви спомена, нали, такова, нали, и аз не знам за какво говорих. Имаше някаква реклама, това ми прекъсна. Да, сетих се. Значи, как да си рестартваме мачовете? Мачовете ги рестартваме чрез значи си отвориме така, цъкнем бутончето вляво, мисля, че е това с трите чертички и оттам рестартвате, нали, по-скоро махате всички приложения и то ви се маха и това и World Soccer Champs и само да изиграме с Викинг. И то ви се маха и самия World Soccer Champs и после като влезете в самата игра ще ви пусне, мисля, че в мача и всичко ще ви е рестартнато. Няма да, ако ви водят с 2-0, например, няма да ви водят, а ще е пак 0-0, ще почне мача от начало. Добре хора, аз мисля това да е. Ако искате да променяме екипите, от тук, казвате какви цветове. Ако искате още епизоди с епизоди с таковата с ЦСКА, коментирайте и лайкнете. Така ще съм ви най-благодарен. Благодаря, че гледахте и това беше. Аз бях Никола и вие гледахте World Soccer.